къде да застане. Идеално. Тук сме за поредното разширение на един от пунктовете, които са на границата между България и Турция, именно най-големия такъв, Капитан Андреево-Топой поле. И струва ми се, те усилията трябва да върват съвместно, както за намаляване на нелегалното пресичане на границите, така и за увеличаване на икономическото сътрудничество между държавите. Разширение на този пункт, който има два аспекта. Един е на самия съществуващ пункт, а другия аспект е изграждане на втори терминал малко по-на север, който да отделя трафика и да го улеснява в посока към Румъния по така наречения вертикален коридор за север-юг. Другото направление е да се разшири втория пункт Лесово Хамза Бейли. Пак по същия начин да се разшири пункта, като под разширяване разбирам изграждане на навеси, повече ленти за преминаване, контролни везни и системи за дезинфекция. И накрая може да се върнем в понеделник, когато бяхме на третия пункт, за да обобщим, че и трите пункта за преминаване между България и Република Турция ще бъдат разширени. Така че това е старта на проект на Агенция Митници за разширяване на всички контролно-пропускателни пунктове. Ще споменат, Министерството на регионалното развитие и благоустройството ще обезпечи връзката между двата пункта Лесово и Капитан Андреево с скоростен път, за да може... Провежда се обществена поръчка, тя ще приключи не по-късно от края на месеца, обявява се победител, 12-месечен срока за реконструкция на пункта, който наблюдавате в момента. Реконструкцията предвижда както изграждане на навеси, така и нови трасета, които позволят вдигане на пропускателната способност както на лекия, така и на товарния трафик, без да се нарушава работата на сега действащия пункт. Вторият етап е изграждане на чисто нов, ние го наричаме терминал 2, на север от сега съществуващия, който да вдигне 3 пъти пропускателната способност. Очакваме на Агенция Митници да бъде възложено възлагане на обществена поръчка за реконструкция и на гранично контролен пропускателен път Лесово Хамза Бей, с който пропускателната способност до изграждането на новия терминал и връзката между Лесово и автомагистрала Тракия ще разреши проблемите с пропускателната способност в рамките на следващите не по-малко от 50 години. Реконструкцията на Капитан Андреево и реконструкцията на Лесово. Какъв срок Капитан Андреево? Реконструкцията на сега съществуващия граничен контролно-пропускателен пункт от избирането на изпълнител не повече от 12 месеца. Реконструкцията на граничен контролен-пропускателен пункт по разпореждане на министър-председателя не повече от 18 месеца. Изграждане на терминал 2 по разпореждане на Министерския съвет не повече от 36 месеца. Какво се случи с общественото? Уведомявам ви, че финансирането е необходимо за изграждането, за реконструкцията на сега съществуващия пункт. Не напразно в началото започна предложението с това, че по разпореждане на министър-председателя под контрола на министър на финансите Ще бъдат и на бъдените така да ви се